Плевен бяха инвестирани над 1 милиард и 200 милиона лева. Безработицата е значително под средното ниво за страната. Бяха създадени над 2500 нови работни места. Работим по европейски програми на стойност 20 милиона лева. През следващите години ще надхвърлим 83 милиона лева. Плевен е сред най-зелените градове в България. Да продължим по пътя на успеха. Близо 900 хиляди лева е вложила община Плевен през изминалия мандат за издръжка на детско-юношеския спорт, за ремонт и обновяване на спортните бази. И в момента вървят ремонти на стадион Плевен и на зала Спартак. Това стана ясно на срещата на кандидата за кмет Найден Зеленогорски и кандидати за общински съветници от партия Българска нова демокрация с представители на спортните клубове в Плевен. В препълнената зала Гена Димитрова Зеленогорски и неговият екип получиха подкрепата на футболисти и треньори от футболен клуб Спартак 1919, на състезатели и наставници от баскетболния Спартак, на волейболисти, лекоатлети, хандбалисти, боксьори, тенисисти. Декларация от ръководството на футболистите на ФК Спартак Плевен, подкрепа на кандидатурата за кмет на Найден Зеленогорски. Само до преди 2 години в Плевен се говореше с тъга и носталгия за отминалите славни футболни години. Тогава ФК Спартак 1919 беше създаден в името на традицията и за радост на стотиците си верни фенове. Пътят, който извървяхме, не беше лек. В момента с гордост можем да кажем, че сме изградили силен и перспективен отбор. Целта на този отбор е да влезе в професионалния футбол, а след 2 години да участва в републиканска футболна група. Тези наши планове нямаше да се осъществят без подкрепата на община Плевен и кмета на града господин Зеленогорски. За мен господин Зеленогорски е един добър, достоен и честен човек. Убеден съм, че той може да направи още много хубави неща за нашия град. Затова ще гласувам с бюлетина 34 за господин Найден Зеленогорски. Искам да призова хората да гласуват с бюлетина номер 34 за господин Найден Зеленогорски. Той показа, че може много и може още и помогна на много хора. Така както и в спорта, и в всичко останало. Нов покрит плувен басейн, велоалей на територията на целия град и няколко многофункционални спортни площадки ще бъдат изградени в Плевен през следващите години. Общината да участва като акционер в представителни плевенски спортни клубове и в намирането на нови спонсори е друг ангажимент, поет от Найден Зеленогорски и кандидатите за общински съветници от БНД. Купуването и продаването на гласове е престъпление.